любов та ти, аж тебе за милоста ти, аж тебе за тебе, Боже мой. Аж тебе за любов та ти, аж тебе за милоста ти, аж тебе за тебе, Боже мой. Любов та ти, Господа, че го обичаме. Обичам те, Исусе, обичам те, Исусе, обичам те, Исусе, Боже мой. Обичам те, Исусе, обичам те, Исусе, обичам те, блажен он е човек, който не ходи по съвета на нечестивите и в пътя на грешните не стои и в събранието на пресмивателите не седи. Но се наслаждава в закона на Господа и в Неговия закон се получава ден и нощ. Ще бъде като дърво, посадено при потоци вода, което дава плода си на времето си и чисто, чието листо не повяхва, във всичко, що върши, ще благоуспява. Не е така с нечестивите, но те са като плявата, която вятърът отвява. Затова нечестивите няма да устоят в съда, нито грешните в събора или събранието на праведните. Защото Господ познава пътя на праведните, а пътят на нечестивите ще бъде погибел. Амин. Не знае защо Бог вложи в сърцето ми да прочета този толкова познат псалом. Първият псалом. Дори не се знае кой го е писал. Но със сигурност той е бил вдъхновен от Божия дух да стартира една поредица от възхвали, молитви, вълнуващи неща, песни, хваления и молитви пред Бога. Първият псалом се отнася за всеки един, който е дръзнал да погледне към небето, да премине през звездите и с очите на вярата да започне да вижда най-великата гледка във Вселената, нейния Създател, Всемогъщия Бог. Блажен он е човек, който не ходи по съвета на нечестивите. И когато говоря за това и когато мисля за това блаженство на Божиите хора, аз искам да си припомням, че Исус Христос дойде на този свят
като представител на Божието царство, като представител, който донесе нещо вътре в сърцето на отделния човек. И това нещо се нарича блаженство. Христос каза: дойдох да ви донеса един живот, който е различен от всичко, което познавате. Изобилен живот. Живот на мир, живот на любов, живот на богатство. Не в този смисъл, в който често пъти ние го интерпретираме. Исус Христос каза да донеса едно изобилие във вас. Този свят живее в духовна мизерия. Нека да бъдем честни. Особено в България хората не познават думата блаженство. Някои от младите хора искат да преживеят това блаженство. Защото човекът е създаден за блаженство. За преживяване, което е над всички тези грозни неща, в които ние живеем. Човекът, ти искаш да бъдеш блаженна, нали? Ти искаш да се чувстваш щастлива и щастлив. Искаш да се чувстваш благословена. Искаш да се чувстваш радостна. Искаш да се чувстваш радостен. Да бъде различно, да не се притесняваш, да няма тези безпокойства. Обаче, това може да стане само, ако наистина твой живот е в Бога, а не в пътя на нечестивите. Ние живеем в един свят, но аз преди малко казах, че ние сме граждани на едно друго царство, в една друга атмосфера. И когато говорим за блаженния човек, ние въобще нямаме предвид наркоманите, които потъват в изкуствено блаженство, което ги води към смъртта. Но ние говорим за едно блаженство, което ни води към живота. Един изобилен живот тук, радостен живот тук, живот на вътрешно удовлетворение тук и един живот, който е наша мечта и наша цел, и той се казва вечен живот чрез Исус Христос. Ние сме преминали от смъртта в живота. Христос каза: понеже аз възкръснах, понеже аз живея, и вие ще живеете. Ще живеете на този свят само ли? Не. Тук ще живеете по различен начин. Ще бъдете блаженни. Ще бъдете... Затова казват хората, блаженни вярващите. И го казват с подигравка. А не знаят, че това е най-доброто състояние на един дух, на една душа, на един живот. Блаженство в Бога. Спокойствие, че в утрешния ден няма нищо, което да помрачи нашата вяра. Спокойствие, че нашите нужди ще бъдат разрешени, че ще имаме работа, че имаме шанс да бъдем изцерени, че можем да живеем божествено здраве, че ще имаме достатъчно средства да си покрием разходите и повече. Спокойствие, блаженство, че ние сме в мир с Бога, че когато се помолим, нашето дете ще получи отговор в своята нужда, че за всяко нещо, което се отнесем до Него, ние ще имаме отговор. Това е блаженство. Аз живея в това блаженство. Макар че нещата, които Бог поиска от мен, са прекалено големи, прекалено тежки, прекалено сложни. Една нация, едно управление, което е до дъното в своето, все още в своето атеистично схващане. Не вярва в Бога, независимо какво говори. Обаче, ние се радваме на това блаженство, че сме за утрешния ден, ние сме обезпечени от Него. И така, блажен он е човек, който не ходи по съвета на нечестивите и в пътя на грешните не стои. И ще кажете, как е възможно? Възможно ли е това състояние? Сега ти ми говориш, брата, ама малко по-приповдигнато е това. Това е малко така пасторски, изкуствено. Аз не съм пастор. От много години. Но живее в Божия мир. Живее в блаженството. Възможно е. Как може да стане това? Непрекъснато аз съм съветвана. Аз съм съветван. Какво да направя? Къде да отида? Какво да извърша? От този свят. Аз живея в един нечестив свят. Какво ни съветва света? Съветва ни да излъжем,
да минем по най-малкото съпротивление, да направим това, за да спечелим, да направим онова, за да спечелим, да измамим, да направим какво ли не, компромиси, да погазим закона, какво ли не. Не е ли така? А Словото Божие ни казва: блажен е онзи човек, който не ходи по съвета на нечестивите. Огледайте се около вас. Помислете и за себе си. От кого взимате съвет? От кого взимате съвет? Да, аз трябва да вържа двата края. Аз трябва да обезпеча семейството си. Аз трябва да направя това. Аз трябва да успея в другото. И ако се замислите, ако се огледате, и ще видите компромис, след компромис, след компромис. Тоя свят ни съветва със своето нечестие. Тоя свят ни дава своите съвети. И ние без да искаме тръгваме в един път, уж вярваме в Бога, а всъщност това е пътя на нечестивите. Не стои в събранието на нечестивите, не стои в пътя на нечестивите, не стои в живота на нечестивите, ни казва първия псалом. Тогава е блажен, дори и да сгрешиш, дори и да направиш компромис, дори да направиш нещо, което е според този свят, ти трябва да осъзнаваш и да се покайваш. Аз осъзнавам и се покайвам и не искам да седя в този начин на живот, който светът ми предлага, който бизнеса ми предлага, който сивата икономика ми предлага, който цялата корумпирана действителност на България ми предлага. Блажен онзи човек, който не ходи по съвета на нечестивите и в пътя на грешните не стои, а бяга от него. Бяга от него. Възможно ли е това? Събранието на пресмивателите от тая тема е страхотна, тежка. Тя касае много от вярващите хора. Те може да ни ходят съвета на нечестивите много-много, обаче им харесва да седят в събранието на пресмивателите. Да критикуват, да унищожават, да съветват, да говорят, да подиграват, да чернят. Няма място за блаженство в една такава атмосфера. Блаженството е другаде. Как може да стане това? Как може да бъдем блажени? Как можем да живеем в това състояние на божествена благодат? В пълнота на божествена благодат? Как може да стане? Това е невъзможно, ще кажат някои. Така беше и при Мария. Ангелът дойде при нея и каза: Мария, Божия дух ще дойде върху тебе, нали, така и така. Ти ще имаш, до година ще имаш син, когото ще наречеш Исус. И това е една девица, която въобще не може да се представи нещо друго. Как може да стане това? Първия въпрос. Как може да стане това? И отговорът беше: ами Божия дух ще ти осени. По-късно Христос дойде и той говореше за един нов живот, за едно ново блаженство. В трета глава от Евангелието на Йоанна той се срещна с един човек, който също имаше тези въпроси. Как може да бъдем блажени? Как може да стане всичко това? Как може човек да се роди отгоре? Как може човек да промени живота си? Той каза: ами Святия Дух ще дойде върху тебе и ще преживееш ново рождение. Трябва да се родиш отгоре, чрез силата на Святият Божий Дух. Отговорът е, че щом Бог не насърчава да живеем в блаженство, то той има път за това и начин. Връщам се към всеки един от вас. Намерихте ли начина да влезете в тази форма на блаженния човек? Намерихте ли начина? Намерихте ли начина? Търсете и ще намерите. Искайте и ще ви се даде, хлопайте и ще ви се отвори. Бог има отговор за всичко това. Първо е новорождението. И второ, още тук, в първия псалом той се казва: но се наслаждава в закона на Господа. Значи когато човек получи новорождение, когато той приеме Бога, когато отвори очите си, о, всичко става с розови очила, всичко става благословено, всичко става радостно, аз открих Бога, аз съм щастлив, аз съм спасен. Малко след това обаче нещата почват да утихват, вятъра почва да спира
радостта, съвета на нечестивите около нас, други неща около нас. И блаженството започва да изчезва. А тук не е казано, блажен он е човек, който се наслаждава в закона на Господа. Значи, за да продължим това състояние на първа любов, на трепетни преживявания с Господа, на радост, на първа ревност, която да трае един цял живот, наслаждавай се. Това означава продължително, ежедневно да търсиш наслада. Не е да мислиш, о, не, не, аз за да бъда вярваш за ходене на църква, трябва да чета Библията, да насилваш себе си. Тук се говори за нещо повече. Тук се говори за наслада. Ние нямаме друга наслада. Освен да влезем в Словото, освен да погледнем Господа, освен да се приближим към Него, освен да разкрием красотата Му пред себе си, да бъдем толкова щастливи, когато го виждаме. Знаете ли, ние, Божиите работници, понякога толкова много работим за Господа, толкова много се блъскаме и всичката ни сила и всичката ни наслада тръгва към това, което правим за Него. Един случай, с който ще завърша, който съм казал на мои други приятели, бяхме преди няколко години в Израел, в Ерусалим, бяхме на Божия гроб, бяхме там до мястото, където са помазали тялото. Това е вълнуващо, да минеш по стъпките на Назарянина. Невероятно преживяване. Искам да ви пожелая да имате достатъчно пари и да планирате едно пътешествие и да отидете, не да ставате хаджии, а просто да минете по стъпките на онзи, в който вярваме, в който целият ни живот е посветен на когото. Така че бяхме там и аз почувствах в себе си желание, казах на Катя, на моята съпруга, викам, няма по-подходящо място и по-подходящо време, след толкова труд за Господа, да седнем, да застанем и тук до гроба на възкръсналия Христос, да препосветим себе си. Да кажем, Господи, отново полагаме себе си да минеш върху нас. Просто да бъдем Твоето магаренце, да бъдем Твоите служители, да ни благословиш. И хванахме се за ръце, там е ни големи колонии, защото там има голям покрив, като храм. И съвсем близо до гроба и точно до местото на помазанието започнахме да се молим. И ми се случи нещо, което никога не бях преживял преди, нито пък след това. Светлина слезе отгоре. Аз се видях своя духовен поглед. И като лъч падна върху нас двамата, и аз загубих своят слух, загубих и своето зрение. И бях прехвърлен в една друга действителност, в едно друго измерение. И нито чувах какво става. Там имаше хиляди хора, които минаваха наоколо. Мен не ме интересуваше в този момент. Съвсем всичко забравих. Едва някъде отдалече чувах как жена ми се моли на език. Само това лекичко се спомням как чувах. И пред мен застана един голям часовник. И стрелката отиваше на 12, което за мен като стар вярващ означаваше, че живеем в края на последните времена. В един момент, като глас от много води дойде върху мен и ми каза, искам от тебе да преместиш фокуса на твоя поглед от работата, която вършиш за мен и да го поставиш на мен. И да не се безпокоиш за нищо повече. Амин. В този момент аз осъзнах, всичко мина сякаш за секунди пред очите ми, как в желанието си, в ревността си за Господа, аз гледах какво да правя за Него, колко повече да правя, колко повече хора да достигнем, или как да направим телевизията, или как да направим това, и как да направим онова. Там беше моя фокус. Там бяха нещата ясни. И живеех един път в радост, друг път в нерадост. Един път в спокойствие, 10 дена в безпокойствие. И така, скъпи брати и сестри, искам да ви кажа какво се случи. В този момент Бог ми каза да прехвърля позицията на моя фокус.
в Него, не в това, което върши за Него. И Божия глас се отдръпна, с Него се отдръпна и моята сила. За пръв път в живота си аз паднах. Не под силата на Рейхард Бонке или на някой друг Божий велик служител, но аз паднах на едни камъни. За пръв път, въпреки че винаги бях готов да падам, когато съм на такива големи събрания, паднах и се опрях на един зид и 20 минути бях като парализиран от Божията сила. Пред очите на хиляди поклонници, които кръстосваха това място. Бог запечата това в живота ми. И от тогава нататък една борба започна в мен. Да се наслаждавам в Него. Да вляза в състояние на блаженство. Блаженството е сигурност. Сигурност в Господа. За всичко, което е било, че е простено. За всичко, което е в момента, че е Неговата воля. И че цялото бъдеще принадлежи на Него и аз съм в Неговата цел, план и воля. Бог да ви благослови. Завършвам с тези думи и само искам да ви споделя, че за няколко години постепенно Бог ми помогна да почна да гледам на Него, а не на това, което върша за Него. И работите взимаха, че тръгнаха. Безпокойството си отиде, страха си отиде, с Него си отиде и винаги хроничната липса на финанси да продължа работата. Дойде едното, дойде другото, Бог ни изпрати за лиценз, почти сме завършили телевизията, продължаваме да развиваме нещата. И виждам как всеки ден, когато фокусът не е на Него, когато се отворим очите, гледаме на Него, без да се интересуваме сега колко е сложно това, което трябва да направя за Него или въобще за себе си. Не е ли това блаженство? Блажен он е човек, който не ходи по съвета на нечестивите. Който в пътя на грешните не стои, нито пък се занимава с присмеватели под какъвто и да е характер, но се наслаждава в закона на Господа, а Неговите закони са съвършени. Бог иска да ви благослови тая сутрин и Той ще го направи, Той го прави вече. Изострете фокуса. Знаете ли какво значи дефокус? Аз като оператор знам. Дефокус означава виждаш нещата, обаче малко са размътени. Като правите снимка, която не е на фокус, аз не съм хубава тук, аз не мога да се видя дори. Повечето християни не фокусират погледа си в Господа. На всичко друго наоколо. Тая сутрин Бог постави в сърцето ви да ви каже да фокусирате погледа си на Господа. Независимо какви са вашите проблеми, нужди и бъдеще, фокусирайте лицето на Господа в живота си. И ще видите как нещата ще бъдат в посока на вашето блаженство, обещано от Господа. Амин. Господи, ние Ти благодарим тая сутрин за прекрасното благовремие, което ни даваш. Благодарим Ти тая сутрин за радостта на спасението, която чака на нашите врати. Ти казваш, ето стоя на вратата и хлопам. И който отвори вратата, ще вляза при него и ще вечерям с него и той с мене. Аз знам, че Ти искаш да вечереш с нас. Аз знам, че Ти искаш да общуваш с нас. Аз знам, че Ти искаш да възродиш своите взаимоотношения, приятелство, близост с всеки един от нас. Господи, аз искам Ти да възродиш тая близост с мен. Нека всеки това да каже. Искам да бъдеш близо до мен, Господи. Искам да виждам лицето Ти. Искам да виждам крутостта Ти. Искам да виждам силата Ти. Искам да се чувствам сигурен или сигурна в Тебе. Искам от днес нататък, Господи, това да бъде моята цел. Да фокусирам себе си върху Тебе, Боже. За да мога ясно да виждам настоящето, бъдещето си. И да вляза в състояние на божествена благодат, на божествено блаженство, което е общението с Тебе, сигурността за утрешния ден. Аз те моля да благословиш останалата част на службата. Аз те моля да благословиш пастор Том. Аз те моля да благословиш всеки един, към когото е отправено неговото послание. Аз те моля, Господи, да зарадваш
лично всеки един без изключение тая сутрин, защото за това сме тук, да се радваме в Тебе. Амин.